Айде, събудете се. Сон! Викторе! Ставай ти, бе! Събуди се, Дани, и чакате дълъг ден. Какво става? Що се става? Даниеле, събуди! Даниеле, събуди! Природата е опасна. Айде! Събуждай се! Аз ще я бързо. И се казвам Бергъс, моята. Спокойно, айде. Дани, как си? Добре. Как беше нощта? Как беше нощта, Дани? Давам искаш. Айде, сега, че не може да си Не мога да си върна врата. Защото искаш. Ай, знам. Видяхте ли каква тактика използват в момента? Оцеляват с листа. Доста е умно. Да, много е топло. Не, топлихте ли се вечерта? Да. Не. Кой значи листата топлят толкова добре? Беше много студен. Браво! Но сега идваме към една важна мисия да ви кажа. Така, днешната мисия за вас е да намерите храна. И съм разпределил за вас по две задачи. Първо, значи, Викторе, искам да приготвиш огън с Добре, листа и Гъс. пръчки. Добре, викайте ми така. За тебе, Дани. Ай, Гъс, моля, направи малко боб. Мисията за тебе е точно да намериш храна. Добре. Айде, займайте се, добре. Айде. Аз съм горски човек. Купи тя война. Questo mi sta bene, mi sta bene. Так, вземем тази пръчка, приносите направо това. Слагам тези пръчки, чупя ги и готово. Листа. Ами някой да прави помага, бе. Листа и още листа. Може паднал. И огъня е готов. Дани! Дани! Ей, Гъс! Забърках малко плескавица, какво ще кажеш? Я, много добре си Това го са направи. картофи от хлеб, от всеки шилни дървета до. Браво, Дани! И улових малко мършена А отгоре. защо има тук хартия? Ами, това естествено от месото се получава да има кора от... Данел, и Данел не го ядеш. това да не е от листа, Дани. Да, Добре. аз го направих от листа. Добре, много добре. Браво, Кой ще Дани. клюпа, бе? Викторе, много добре си поддържал огъня. А то бастун направи огъня. Браво, айде сега трябва да изпечеме. Какво беше това? Плескавицата ли? Плескавица, да. Да. Айде сега леко да я запечеме. Така му, Аре, опетахме месото добре. така му да се опече месо. Зараз ще запали листата. И така се пече леко. За да... Така. Дано да ви помогне, защото храната... Батияк! Аре, клъпни. Аре, нека си клъпна. Храната е много полезна за издържането на деня, защото има полезни протеини, които ще ви държат. И това ви дава големи точки в оцеляването ви. Както имате вече, може да се изтоплите, изпеквате храната. Какво? О, бати, апетитно това ти е много яко. Бат, Какво стана, бе? Старе ми самата! какво става, бе? Какво има? Какво е, бе?
Така, как сте сега? Добре ли сте? Бате гъс! Ако пак ме дадеш да правя помия, ще спукам, бе. Защото те настрах. Добре. Ей, газар смотан. Още ми се повръща от твоята тъпа храна. Това тъпа храна, той я намери. Ей, тъпана, защо ме така повръщам, бе? Гъхът. Така, Даниеле, ти, като си по-добре, имам една важна мисия. Понеже Виктор боледува и трябва да спи някъде, не може да спи на листата. Затова ти искам да се подгрижиш за подслона. Искам да направиш нещо като къща, но не точно къща. Давам ти цял ден и по светъл ден трябва да си свърши поне до Добре, 9 часа. сега взем гъс. Вземай се. Така, сега трябва да направиш подслона. Как върви? подслона. Това са основите. Сега ще стане много. Това тя спана сега. Трябва да нарежем всички и да ги поставим успоредно на третия периметр. Добре, Дани, айде бързо, че още малко и ще се стъмни. Как си, Викторе? По-добре ли? Да, по-добре. Сега да видим какво ни искат Даниел да ни каже. Какво? Тук направих тази къща, бе, гъс! Я се гледайте малко. Ще ви кажа що. Гледайте, тук има подслон, покрив, ланян дишек и силани майски, мат. И е там една майска си видяла. Наистина си се Ще постарал, мога да Дани. върдим по цел Браво. ден. Айде. Това ти да... Така, сега надявам се да сте по-добре, защото имам още една важна... Вече съм идеално. Поправих се. Имам нова мисия за вас. Сега, за да не се обезводниме, ще им трябва пак да намерим вода. Тъй като миналия ни опит с урината беше много провален, сега ще трябва да Беше много намерите... гадно. Сега ще трябва да намерите река. Тъй като Виктор още не се чувства много добре преди половин час, където си здравейства. Дани, ти, Благодарение на някой до мене. така, ти ще трябва да тръгнеш сам. Ще се разделиме, аз ще съм с Виктор, а ти ще си с себе си. Добре. Заемай. Добре. Тук са си намеря нещо гадно. Да, да, вече! Oh!